What we do here is go back. След като видеото за топ 9 момента, които зрителите не трябваше да виждат пожена такъв успех, нямаше как да не направя продължение с топ 9 неща, които не трябваше да чуваме. И този път не възнамерявам да се ограничавам само с телевизионни моменти, а такива от всякакво естество. Но преди да започнем, бих искал да ви споделя за едно събитие, което ще бъде първото по рода си такова. Става въпрос за годишните YouTube награди. Аз самият съм номиниран за няколко категории. Ако желаете да наблюдавате на живо събитието и да се запознаете с своите любимци, заповядайте на 8 февруари в Дома на културата. Билети може да си закупите от линка в описанието. А сега да започваме. По традиция, класацията ни ще започне с по-леките и хумористични теми и бавно ще преминем към сериозните. Тази конкретно, макар и да бе сериозно провинение в областта на телевизионния професионализъм, определено предизвика и смях у нас. Вече сме си говорили за предаването преди обед и как малко по малко именно то даде нужния на BTV сутрешен отпор в борбата с нова телевизия, които си имаха незаменимата Гала и нейното на кафе, и един от водещите на предаването дълги години бе синът на Катето Евро, Сашо Кадиев. Именно той винаги се е славил като човек с блага и мека душа. Такъв, който освен пълен с енергия като джобно динамо, е винаги позитивен и носещ със себе си една атмосфера, която мога да опиша като, добронамерена. От мои познати обаче разбирам, че когато камерите спрат, не веднъж си е позволявал да използва нецензурни думи. Някои дори го описват като човек с лека форма на синдром на Турет. Психиатрично заболяване, което те кара неконтролируемо да изречеш някой абсурдняли фраза с обиден оттенък. Аз естествено не вярвах на тези слухове. Струваха ми се странни за човек с неговия образ, пък и кой не псува? Не интелигентните хора. Важното е, когато червената точка засвети, ти да влезеш в правилната TV опаковка. Един случай обаче ми показа, че тези мои познати може би не са се подвели. Знаем за топлите отношения между Сашо и Кирил Петков. Това още повече засили ефекта на шок у мен, когато видях какво се случи. Връщаме се вече почти 3 години назад в 2022, когато Възраждане бяха организирали протест срещу кабинета Петков. В опит да потуши страстите, лидерът на Продължаваме промяната искаше да проведе конструктивен диалог с протестиращите. Естествено, новината за това бе твърде гореща, че да върви обедно шоу и емисията на преди обед бе прекъсната. Не е обаче микрофона на Сашо. Амаре, господин Петков, говорете нещо, стига, май. Малко след скандалния момент Сашо Кадиев напусна преди обед под претекст, че вече му е трудно да съчетава работата си в шоуто с развиващата му се театрална кариера. Но дали наистина е така или именно този момент сложи край на работата му в преди обед, само можем да предполагаме. Исках да ми разкажеш повече истории за Митю Пищова, защото самата двойка... Имаме една нецензурирана история. Нецензурирана история? Да, може да я кажа. Тук сме ние, брат. Тук сме ние. Знаете Пацо с неговия непринуден характер и вродения талант да създава съдържание. За кой изпълнител е омъжена Бионсе? Полудявам. Джейзи. Това е абсолютно верен. Деца най-глупия участник, Сашо вече колко. Начало се призних пари 2 въпроса, но сега почвам да мачкам. Няма да имам грешен вече. Човекът си е ходещ мим. С времето обаче звездата му сякаш угасна. Така беше до преди няколко години, когато един подкастър у нас реши да изтупа нафталина от стария Пацо и да му вдъхне нов живот. Та в един от епизодите на При Тото гостува Пацо и разбира се, покрай въпросите за Big Brother нямаше как Тото да не го попита и за съвместния му проект с не кой да е, а Митю Пищова. Митю, за някой от по-младата ми аудитория, вече може би е просто познат псевдоним, но за моето поколение той беше телевизионен образ, който всеки в държавата знаеше. Искам да ви покажа как моята кола се охранява, докато няма къде оставя в центъра или някъде в България. Ето така, чуйте, приятели. Аз съм колата на Митю Пищова. Не ме бутайте, не ме присвайте, не ме гледайте, не ме разбивайте, защото ще имате големи проблеми. Това е. Всъщност, никой не беше запознат точно с какво се занимава и откъде му е богатството, но за сметка на това той компенсираше с това да ни известява за някои подробности, които може би не трябваше да чуваме. Значи аз Ивлян... Това е големият ти син. Големият ми син, значи до днеска, да чукна, никой не сме се карали. Никой не сме се обменили лоша думичка. Той ми вика, тате, с него даже, като беше 16 годишен до 24,
Ходехме на плейбой, вземахме две момичета, една за него и една за мене. И много пъти се е случвало, че в нашата къща, в апартамента сме правили любов заедно. С сина ти? Да, и къса 24, да, на 20. На едно легло. На едно легло. Най-емблематичното нещо около образа на Митьо обаче винаги бе неговата, както той я нарича, любовна писалка или питон, който по негови думи е с внушителни размери за родните краища. Този големия питон, вадя го и ги порекат риби. По 2-3 часа ги са полисвал. Ей, желаме да езикаме да каже, ма да не е пред камерата. И ще езикаме любовните сами да каже, защото нея са полисван двойно повече. Хората не му вярваха, но и някак си не искаха да оспорват дали е вярно или не. То беше просто онази енигма, която малко или много стана част от бита и поп-културата ни като българи. В подкаста обаче именно Пацо разкри, че през всички тези години Митьо може би малко е преувеличавал. Я кай са, Митьо Пищова, с такава по-марка. Ето, вижте. Заклевам се. Край, приключи. Сякаш вече, когато хората споменат нещо за любовната писалка на Митьо, винаги се добавя и дисклеймера, ама то се оказа майче не му е толкова. И не ме разбирайте погрешно. Наистина не ме интересува колко точно е голям пениса на Митьо Пищова, но когато нещо навреди на иначе един приятен запазил се във времето поп-културен елемент, бих класифицирал това като нещо, което не биваше да чуваме. Нека сега се върнем към корените на нашия контент и към онези зрители, които неволно станаха част от историята. Всъщност, вече сме си говорили за онази любопитна телевизионна ера, в която сякаш всички телевизии се надпреварваха за това да чуят какво е мнението на зрителите им, с най-различни формати и именно тяхното включване по телефона. Тази ера роди много забавни моменти, като... Иво, много си симпатичен. Така ли? Много добре. Много си хубав. Искам сега да ми кажете нагоре или надолу. Само да не сбъркате да кажете на здраве вместо надясно. Как се казвате и откъде сте? Злати Петков, Злати от Стара Загора. Извън добрия тон обаче, някои доволно почерпени зрители не бяха толкова приветливо настроени към водещите. Даването започва. Ще ви я пусна, ви казах кога ще... Милен Цветков, например, мир на праха му беше пък магнит за такива зрители. Маймуро мръсна! Ти колко си долен! Въшко такава! Зазвей, като книга! Да палар такъв! Не зазвей! Че сте ти! Такива като вас са мамата на България! Оти вие, иш, не зазвей! Говино! И не дей да сме! И макар този път Милен да прие всичко с усмивка, други пъти дори и на него нервите му бяха опънати до краен предел. Имаме друга тема за разговор в момента. Ти темата остави на аз. Ти чуваш ли какво ти казвам аз на тебе? Не бе, ти чуваш аз какво ти казвам на тебе. Имаме друга тема в момента. Искаш ли да говориш по другата тема? Или ще продължаваш да ни даваш акъл? Или ще продължаваш ти на нас да ни даваш акъл какво да правиме? Не, само ти ще казваш какво. Аз ще казвам, да. Знаеш ли как се казва това предаване? Как се казваш ти, бе? Как се казваш? Как? Можеш ли да четеш? Мога. Какво пише тук? Пише, че трябва да си вървиш. Никой обаче не може да замени зрителската химия и любов между нея и също вече покойният професор Вучков. Всяка вечер, всяка събота, ние сме 8-9 души пенсионери, слушаме вашето предаване, което направо за нас е разкошно. Абсолютно за нас, господин професора, вие сте един бог. Но трябва да ви кажем, че ние харесваме най-много една вашата черта. Аз съм учител, бивш пенсионер вече. Може ли да ми кажете коя е тази черта? Най-добрата ви черта. Ами вие кажете коя е. Тази, която ви разделя задника на две части. А когато говорим за почерпка, няма как да не заговорим и за политика. Те просто вървят ръка за ръка. Вече чухме, че бившия премиер на Република България Кирил Петков се радваше както на неизмерима любов от хората в медийното пространство, така и с безпрекословна народна любов.
Едно от нещата, които бяха част от силното оръжие на Кирил Петков, бе неговата репутация. Такава на, как да го нарека, безопасен, може би. Сякаш прави грешки, но зад това се крие човек с чисти намерения. Нещо, което определено им докара много привърженици за онази победа на изборите. Това, което спечели самите избори обаче, не бе точно Кирил Петков или експертизността на Продължаваме промяната, а именно онази вяра в промяната и огъня, който гореше в хората в онзи момент. Затова и компроматите, които изтекоха благодарение на властелинът на записите Радостин Василев, до голяма степен убиха не просто вярата в една политическа партия, а в народ, който водеше борба за своята демокрация. Малко след едни от поредните парламентарни избори, ПП бяха поставени пред сложен избор. Да продължат евроинтеграцията на България или да защитят имиджа си на антибойко и ГЕРБ партия. След като те избраха първото, правейки прословутата сглобка с ГЕРБ, един от депутатите им, вече споменатия Радостин Василев, се отказа от тях, правейки го гръмко по своя собствен модел с запис. Ако пуснеш народа, както е структуриран в момента, да се репрезентира право, ние трябва да 10% да създаде с всичко. Направихме леко ала-бала през президента, Това, плюс рискования ход на ПП да направят сделка с дявола, направи така, че партията не просто да не са втора политическа сила, а да загубят позицията си от не кой да е, а ДПС с лидер Делян Пеевски, оставайки на цели 3% от тях. Към днешна дата разцеплението в ДПС им позволи да си върнат втората позиция на последните парламентарни избори, но ударът върху вярата в промяната генерално бе толкова силен, че тепърва предстои да видим дали е поправимо или по-скоро не. Само пробвахме да видим дали асфалта издържа. Тест, пилот. Теста на 180 км е извън закона. И как ще извън закона? Няма такава законна скорост. Как? Няма. То няма магистрала. То няма магистрала. Тя няма. Тестваме ние. За да не кажете, че правя анти-ПП пропаганда, ето ви малко антигреб пропаганда. Дея. Накрая ще излезна привърженик на Възраждане. Мамка му. Кръстих тази точка записите на Бойко. Така, множествено число, защото те не са една или две. Интересното обаче е, че почти всички представени във видеото ще са такива, които излезнаха почти по едно и също време. Сякаш някой искаше да компрометира Борисов точно когато беше времето за това. И да, ще кажете: ама Азов, това са неща, които трябваше да чуем, за да разберем какъв е Бойко. И сте прави. Но в кетча има едно нещо, наречено кейфейп. Най-просто казано, това е когато кечистите с действията си трябва да спазват логиката на установения сценарий. В нашия случай установения сценарий е, че демократично избраното правителство на хартия трябва да бъде изрядно, а ние чуваме нещо, което не трябва да съществува, за да бъде чуто, ако те бяха именно такива. Изрядни. Но да се върнем на записите. Един от тях беше наистина колоритен, хващайки Бойко в разговор с неговия, може би, най-доверен човек в ГЕРБ, Томи Ди, а.к.а. Томислав Дончев. Естествено, контекстът тук ни бяга, но предполагаемо почерпения в онази вечер Бойко позволи да чуем малко повече за неговите мисли, отколкото иначе би споделил телевизионно. Не е с лошо, просто съм. В същия запис чухме, или всъщност да кажа си потвърдихме, че Бойко винаги е бил голям джентълмен. Цвета да кажа, аз съм проста кърджалийска путка. Съобразете се с моята простотия и така. На всеки се случва да си изпусне нервите, а и все пак под влиянието на алкохола човек трудно може да е съобразителен. Простено му е. После я прегърна, цуна я и прощава, защото знае, че го правя с душа. Ето, например, в друг изтекал запис с него, вече в напълно трезво състояние, Бойко можеше отново да прояви завидната си мъдрост през годините и именно тогава да пусне най-ценното от всички негови съждения. Акъл се набива, Томиславе, на умен човек. На прост човек кур се набива. Той не може да поеме акъл, може да поеме един кур. Следващата точка определено идва като една от наистина притеснителните заради ефекта, който може да причини чудото. Макар и недолюбван от мнозина, капитализмът играе важна роля в развитието на всички водещи държави в света. То не само развива това богатите да стават още по-богати, но именно голямата конкуренция създава по-добри продукти, повече конкуренти и добри работни места, както и естествено е двигател на данъчното облагане, което пък води до плащане на заплати на онези, които работят за всички. Айде бе, педераси! Полицаи, лекари, пожарникари. Какво би се случило, ако нещо компрометира именно това?
Да си успешен в бизнеса крие и своите рискове. Най-големият от тях е когато външна сила се опитва да взима дивидендите ти за лични цели, притискайки те с сила. Или така нареченият рекет. През 90-те той се е прилагал от силовите групировки под формата на данък спокойствие. Ти плащаш пари на едната банда и тя те пази от другата. В днешни дни обаче този рекет е станал далеч по-професионален и се извършва не от хора, които държавата гони, а познайте, от самата нея. Висши политически фигури на власт използват уж независими институции, като главен прокурор, съдилища, данъчните, както дори най-дребните полицейски служители, за да те притиснат до стената. Как обаче влизаш под радара на тази власт, която решава да те рекетира? Записът, който ще чуем, ще ни покаже именно това. На Влади Горанов му беше казано да направи 3 модела. И бяха направили 3 матрици. Едната матрица е когато има чиста печалба над 1 милион лева, вече влизаш под прожектора. Когато имаш оборот над 10 милиона, пак всичко под лупа. Това беше по-различен от останалите, че е от тротуара, от улицата. Вътрешния свят. Не знаеш как се оперират нещата. Но след това го облекоха в механизми. Направили системи за застеване в трезорите. Не само на банките, в частните трезори. Което е противозаконно. Не може да го представите. Но оставете иронията от това, че човека, който щеше да вкарва Бойко в затвора, сега обяснява схемите му. Оставете и самата схема. Представете си едно такова чуто нещо до каква степен повлиява на мотивацията на когото и да създаде фирма, която да бъде толкова успешна. Това пряко влияе именно на онези иновации, работни места, развитие и изобщо всички позитиви, които може развития бизнес в България да доведе. Може би не случайно, откакто нямаме редовно правителство, София дръпна толкова много пред маса европейски столици. Липсата на рекет върху фирмите им позволи да дишат и от липсата на пълнене на джобове на определени единици, всъщност пълнят джобовете на когото трябва. Не ми се искаше класацията да бъде пълна единствено с моменти на ефирни гафове и изтекли записи, затова и реших да се обърна към изкуството и една от основните му цели – да предаде дадено послание или история. Често се влюбваме в хора, които на хартия са неподходящи за нас, но нещо нелогично ни привлича към тях. Доста изразени случаи това се наблюдава при жените и влюбването им в лоши момчета, които са точната противоположност на иначе това, което търсят на думи. Ясно е, че светът е такъв и тези неща се случват, но с течение на времето сякаш хората се опитваме да преодоляваме първичните си пориви и всъщност да избираме рационалното пред емоционалното. Когато обаче изкуството бие контра на тези усилия, може би до някъде ги компрометира, нормализирайки именно прибързаните решения, породени от чиста емоционалност. Такъв е случаят с един знаменит чалга текст, който всеки от нас знае, всеки от нас пее, къса ризе на него и така нататък. Бясно карай на червено. Да. Става дума за нещо нетипично на Ивана. Няма да разглеждаме целият текст, защото основната му идея се повтаря. Бъди различен, направи нещо лудо заради мен, наруши правилата и така. Героинята на Ивана мечтае партньорът и да внесе повече емоция и динамика в живота й, дори и това да означава да излезе от рамките на закона. Всъщност, ако се вгледаме в посланието на песента, то звучи като искрена изповед, която отразява определени очаквания и копнежи, характерни за немалка част от жените. Аз харесвам и такива букуци. Но не ме разбирайте погрешно. Тук не става въпрос да съдим тези женски желания, защото ако нямахме афинитет към риска, никога нямаше да открием нищо в този свят. Ние, мъжете, също инстинктивно търсим нови предизвикателства. Все пак такава е нашата природа. Да се доказваме и да се предизвикваме не само пред жените, но и помежду си. Но в днешни дни сякаш идеята за предизвикателство се е изкривила в нещо ужасно грешно. Безразсъдни рискове, употреба на най-различни субстанции или проява на агресия. Това, че си доминантен и можеш, например, да набиеш по-голямата част от хората тук, не значи, че всичките да набиеш, ако искаш да знаеш. Дали образът, който преди 20 години Ивана описва като нетипичен, всъщност не се е превърнал в типичен? И ако преди повече от 2 десетилетия чухме нещо, което не трябваше да чуваме, възможно ли е така да сме променили и нещо, което не биваше да се променя?
Той е точно такъв тип мъже, които аз харесвам. И визуално, и по характер. Аз харесвам такива луди, разбираш ли? Сега да се смее, после да реве, после да откачи, да пребие някой. Такива откачалки харесвам аз. Точно. Не ти е много лесно. Да. Сега всеки ден, всеки час, навсякъде има материал. Така, преди да започнем тази точка, нека да уточним, че тя ще бъде от онези, които са крайно двупосочни. Хем нещо, което трябваше да чувам като универсална истина за живота, но и хем като нещо, което може би не трябваше да чуваме, защото нямаше как да го разберем напълно правилно, а от този когнитивен дизонанс се получи и едно гнило загнездване в цялата ни народопсихология. Но нека не скачаме толкова напред. Случаят, за който говорим, се развива дълбоко, много дълбоко в пика на комунизма, когато на власт е не кой да е, а онзи, при чието време, според един голям български контингент от хора, е било по-хубаво, а именно бай Тошо. Може да организираме научно-производствени организации, научни производствени, така каквото ще да ги правим. Ако ние икономически не свързваме, с стопанска сметка и отговорност, икономическа, надпис икономически. Тодор Живков е изключително противоречива българска фигура, както и самия комунизъм е бил сам по себе си. Режим, който на хартия цели равенство между буржоазия и обикновения човек, но на практика именно тогава сякаш тези от елита са изживявали най-силните си и необезпокоявани години. Именно това бива подчертано и от самия Живков в едно изказване, което за това време определено не може да се нарече противоречиво, а направо откровено зло на пръв поглед. Как ще решиш проблема? Може да решава това, който има пари, бе. Щом нямаш пари, какво ще речеш ти, бе? Ти нямаш право да решаваш! Може би точно завършиха с липсата на право да решаваш. Е това и което най-много нагнетява страстите до днешни дни с това негово изказване. Но всъщност не това прави изказването такова, което не трябваше да чуваме. Дори обратното. Можем да го приемем за символично сваляне на добре изградената маска на комунизма. Ефектът на изказването обаче имаше и страничен такъв, както споменах по-рано, и някакси се загнезди в народопсихологията ни като българи. Според българинът богатият непременно е лош, измамник и въобще нечестив човек. Той се отделя от другите и решава вместо тях съдбата им. Винаги им е виновен и винаги минава между капките, докато той беден трупа негативи върху гърба си именно заради това. За някои може би това са само мисли, които отминават и заминават, но поглеждайки голямата картинка, всъщност не виждаме ли, че именно в това се гради големия проблем, който имаме в днешни дни. Приели, че някой друг решава вместо нас, примирени с статуквото и без жар за борба и промяна, смятайки, че живота ни зависи от решенията на някой над нас, а не от корените под краката ни. А дали това не е бил още един гениален ход на социалистическата пропаганда? Можем само да гадаем. Дали трябваше да чуваме именно това изявление? Оставам въпроса на вас. Готов съм да предложа схема от икономически мерки и социално-икономическо партньорство, посредством което не по-късно от 800 дни прочутото българско трудолюбие и предприемчивост ще променят живота ви. Завършваме нашата класация с точка, която описва може би цялата ни модерна история и оформя нашата народопсихология до ден днешен. Въртейки се в един затворен цикъл от това да бъдем разочаровани от някого, до това да дойде новия спасител с нови обещания и нови предателства. Нека проследим историята последните 20 години. Идва царя, обещава, че ще ни оправи за 800 дни, разочаровани. Идва Бойко, новия спасител, спасявани, после ни поробва, идва Слави, обещава, после предава повярвалите. Дали обаче не трябваше да чуваме това? Дали тези години ни оформиха като обезверен и вял народ, или именно те ни водят към онази тъмна нощ, след която по-силни и калени ще се вдигнем? Тук историята е в наша полза. От византийско робство през нашия възход след него. От турското такова до онези аристократични години преди комунизма. Дали цикълът просто не се повтаря? Предстои да видим, но ако можем да завършим с нещо обобщаващо, то би било следното. Не ги слушайте какво казват, гледайте ги какво правят.